без да се страхуваш и да поставяш граници. Защото усещаш всяка фибра на тялото си, че точно този човек олицетворява твоята представа за любов. Мили влюбени, вашите души вече 8 години пеят красива и нежна песен, чиято мелодия отразява вашите взаимоотношения, които изградихте с толкова усърдие и всеотдайност. Днес очите ви греят от вълнение, а сърцата ви преливат от радост, защото ще споделите с целия свят и със своите близки своите красиви намерения. И почваме сега! Отбор Френц, много шум за булката!